Стояне, Да, как си? добре. Защо? Царица е лигичка. Не! 1 minute 37 seconds later. Ихе. Какво стана? Ни по-често чакам за кюа. Между другото. По-често левкам. Много интересни банове имаме. Що? Цак, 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 цак. Виж на джунгъл е, те на джунгъл я град. Значи срещу Самира. Да, съм бера или она. Уф, пак брейнет комбота. Брат, ние сме брендет. Ти ги ставаш, аз Брат. пускам ултимейти. Ако сме готови. Да, ни трябва да си спомним мирата. Те му на трети лев да ни опредашат. Е. Колко точки? 5 милиона. Добре. Вой на топа гледай каква битка ще става. На топа ще опукат. А лойто печеля. Тук как се произнася това? Защо нас се играе Ghost? Илаой. Ила е носа, винаги с гол горе отзад. Защото Илаой. Какво? пускаш им да ги слюнеш, после им пускаш гласа да ги стигнеш и съдете. Имаш 400 стак на пасива. Принципно трябва да игра бариера, ама отказвам. Чай се. Игра да се игнайте. Илаой. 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 Как ли се произнася на английски? Илаой. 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 Мисля, че по-лесно от Илаой. българския, брат. Илаой. Как се произнася? Чакай. Не знам. Опа. И... Илои. Илои. Илаой? Брат, е много странно. Виж, вие, Акале, Самира, Леона, Фидостикс, Сик. Варус, Йон, Ил. Варвик, Насус и Ил. Ой. Оу. Илоу. Ива... Илои. Ива... Илои. Ил... Ти един грандмастър. Аз съм прекалено грандмастър. Искам Chainsaw Man покупка. Аре да пускат още един Chainsaw Man филм да ходя на уварна да го гледам. Ще да гледам двамата. Без сигурна. Но ясно. На менето им беше плана принцип тази година. Миналата като пуснах Chainsaw Man. Казах си, ще отида там за Chainsaw Man покупки. Ама проблема е, че аз имах situationship тогава, с който тъкмо бях приключил и не се занимаваш с никой. Аз искам на Чай, той компетка ли? Да, компетка. Къде са? Ела. Ела, мене не ме е страх. Почвам да ги полквам може от сега. Како? Добре, тръгвам се. Чао. Добре. Що един върте там. Просто фокус върху. Ама те винаги играят по един и същ начин тъпите леони. Седят там отпред като чиман танк. Ето виж го, той е безстрашен. Да. Така прави. И е с скил сигурно. Браво. Двамата. Ай, тя с тия пушки. Фокус е Ще зад мен едно. Самирата. Давай. Чай. Не пускай много лева, защото... Чакай, джунглата няма може да дойде, чил. Не заради това. Защото по-лесно фармата. Хо-хо. Няма че миньони там, не мога да взема. Найс. И миньоните взех и... Не нацелих май. Ще пуска кюта скоро.
Сърбетът ти иска да назима. Аз съм се. Ще досрах се малко нещо друго, но не. Не е хитвало 2 месеца и вече. Още да държа, не съм чак толкова да се. Тъй. Какво беше това? W и Q. Да. Все още имаш дясна ръка. Стига е! Това бях го гледал в един затворник беше го казал. Защото не му се взел от затвора и вика, тук има всичко, има храна, вода, няма жени, ама все още имам дясна Айде! ръка. О! Досърбя за малко. Ма тя ако беше влязла между другото, чай ми да убием. Аз си- се бях пуснал. Аз имах килта. Щехме. Двамата. Стори ли ми се или джунглата минал тук? Не знам. Аха, Има контрола. тварта. Сърби ги! Иво! Иво! Warwick, you can suck my cucumber. Какво? Виж чата. Виж колко е, абе... Последен бете! Да пуска, бе. Убирам. О, фак, Вито. Деката. Това звучи в перфектния момент. А само Ле убия? Вито е тук горе, така че не ти. Има го и това. Айде, лайнаре. Ха-ха! Чакай малко, оп! Опа! Оп, чакай малко търс. Нещо Мърш. много гавриш. Айде, с 15 минути. Това нещо много... Че много го изкривих. Да знаеш, тая сърбят ръцете. Оп, затминено е Василия и няма какво да ми направи. Иво, бак. Ай, тя къде си позволява да идва? Уф. Съм идиот. Полека. Брат, в момента осъзнавам, че никъде се не зад Minion Wave, actually те са сготвени. Добре, че с миньоните, бе, не сме много зле. 43. Чай, че тук ни убият миньоните. Като там зад миньони, зад които да седим, са малко изготвени срещу баталиона. Уф. Полквай, колкото можеш. Лево 6 сме след 2 милиона. Отивам да върна. Аз ще пазя мана за лево 6 и лево 6 почвам да ги блъскаме тежко, окей? Окей. Тя бакнаха. Не. Ако. Имам лево 6 съм. Аз не. Няма значение. Не. Дръпни. Трябва да ги върнем. Чай са тук един вард. Вито последно беше тук горе. Да знаеш. Хубаво. Да, отивам за... Чакай, че тази МБТ, пусна МБТ. То Дрейк искаме ли го, не? Я. Трябва. Еми... Ако направим... Да, вземем го.
Не, видях, ама. Ще ще МБТ ли са наред са тук? не сме четвърчик. Йона пази. Браво, бе. Айде. Аз тя Че ако искаш, вземи плейт. Аз почти имам айтема. Много добре. Много добре са фарма на сега нещата. Аз съм супер добре с фарма. Имаме 2 килчета. Аз имам 2 килчета. Ти имаш 2 асиста. Тека бе. Имаш 11 откраднати милиони, ама ще ги прощавам. Кога да правя? Момче, сега бях тук и убих цял вейв. Колко един вейв? 7 милиона. Бакваш? Ще ги убим. Не, нямам ут. Добре. Тръгвай се. Ако те У нас атакуват, сложи лорд. пак. Да. Чакай, аз вече мога... Тръгвай се. Аз мога да чупя вървати. Това е. Нямам да за вас. Опак. Пак. Оная я предпази. Да му еба майката, бе. Добре. Койна, бе? Не че нещо, ама Варвика. За кого? За кого никога не ганква бот? В смисъл. Кога сме видяли ние бота полностью от това? То също бро. Нищо, аз взех айтъма. Те са нямат айтъм. Те нещо много бутат. Варвика взе гръбс. Ама бро. Не, Варвика, чай. Да, взе ги. Взе ги. И он наверно ще вземе. Не, тут. О, вече го без остатък шеф. Да, еми Виктор ти ми каза. Дърпай. Чай, имаш ли ут? Ще никога нямаш ут, бе. Абе, премалко го използвах. Ама ако не, Леоната не беше станкила, ще да убия Самирата. Искам да сега да дръпнеш. Браво. Тя другата кушка ще бяга, тази вземе. Фак. Убиваш ли? Браво. Сега другия ще дойде. Че трябва да бакна много. Кой ще дойде, никой няма да дойде. Джунглата. Джуглата е горе. Сигурен? Да, бе. Напълно. Заклевам се. Даже няма да баквам, просто ще мисля да попна една полшанка и да тега вина тук на вода. Много ги чупат тия лордове, бе. Сега се спалнаха, идват. Та видео 6 лево 6 вардовете ми стават безсмислени. Аз ги чупя. Не ми дава да взема никакъв вижън. Чай, че почна да струва пак МБТ. Убиха и пусна МБТ. Пуснаха МБТ, Иво. Стана да убия вард.
Как тя ута? Идват. Десет секунди лут. И аз съм тъй буквално. Браво, бе. Те аз баквам. Топа ни губи много тежко. О, да. Само че как ще избягаме сега? Добре, избягахме. Брат, ние сега губим зърното. То същия лой, калем не е много забавно. Ало, едно да не бъде. Не знам. И той как цяло фитва не... А, не. Не бе. Той е... Просто ще спекулите вече в идва. Ми да си е бал майката. Ембете ли са нара? Тебе он взели ли порон? Не бе? Вито не успя. Малекъв демиче набих на тая. Дракон спрат. Може би да го стил, да? Фак. Най-бакса. Раз. Трябваше май той да го ентерна. Да, ще още така. Ми за хилин кил. Браво, бе. Майко, трипл кил. Добре. Това беше много добре. Че ги открадна всичките. Аз направих най-тъпият улт в историята. Аз ще бакна. Аз малко повече още не... Майко, тази игра много... Маля, аз съм фиднат, омага. First time. Терминус. Мато се е АД. Ами, знаеш, като Виктор ми каза, че ако иска мога да бидвам АД, ако ще спамя само Q. И ако няма само чак толкова мъжествен, те ще бидвам АД. Всяко направих така, че... Идва. Това знаете. Чай. Ако се беше дръпнал, го убия. Стига бе то... Джунглата им ще иска най-вероятно вече ганг. Защото ще искат ганг от джунглата. Там Тя е лард. Тя на рифт. Няма миньони. Оп, айде, и вече сме тегави. От тим слагаш стак на... с статик шифра. Това е яко. Така на линия губи да, освен нашата. Между другото. Много за положението. Я... Дръпти малко, искам да ударя един хубав улт.
Ти имаш ult. Имам. Да, разбрахме. Ужасен снайп. А, ви. Спокойно. Браво, бе. Браво, бе, ти биш красив. Good job, паде, Кери. Ако не бях отнал, щеш да умре. И що? Винаги е good job, аде Кери. Никога не е good job support. Никога не е good job support. Please can I add you, bro? You're so good. Please carry me. Никога не е това. Аз Рустем каза, че съм една игра. Кажи ми кога съм толкова добра игра. Вчера. Също другата ли, мана? Днес полудях. Да. Добре, браво. Те в момента ме андрейтват. Те си мислят, че ако хвана вече двама на къс пас, му го убият. Не може. О, абе. Бягай. Бягай, че чай, колко? Та е 4-3. Реално аз би трябвало да мога да я сграбча, ама... Ако е утно. Не мисля, ще стане. Па я да е... Отивам да върна. Сакаш съм много навътре, или? Не мисля. А лойто е на топ. Та му е била майката, ако бях лутнал. Ви. Тя на жаба. Тя стои в хръста. Май се задах. Не, няма върда. Чакай. Да, целих я. Я, помощ. Не, бе. Ви, за тебе. Умря. Добре, да. На колко малко остана? Ами- Тос. Изтърсиха ни са 4 човека. Джунглата ни си върши работата. Мида ни е окей. Мида ни е равен горе-долу с Акалито, ама... Да. Топа направо си ябал майката. Гледай, 3 човека са на топа. Не мога да убия. И... О, майко. Аре, да, не че го е тук пъти, бе. Той защо седи вътре? Тос е много лесен за каунтър, не само да знаеш как. Как спише доджинг, бе, брат? Да. Майка ти да е ба. Няма учимит. Внимавайте, целият сървър вече ни фокусва. Йона го изядах.
И сме се потнали колата, искаш да хъвнем бе. Или тя Да. да ги убием още веднъж. Давай, отиваме. Чай, ево така. Та, знаеш, че... Ето. О, фак, не фана. Не, бе. Няма. Много съм зле. Бани сме, мини съм. Да, мини съм. Да. Иво. Спокойно. Пранка. Не, бе, Иво, защо, бе, брат? Не знам. Защо не минахме от отгоре? Защо мина отдолу? Добре. Ай да му слушаш следващия път. Признавам се, този път наистина беше моя грешката. Другите пъти е моя. Хуй смотан. Кои са другите пъти? Не знам. Там. Еми. Добре, бе, как така ще си кажеш, че е по-добър избор да отидеш надолу и да се сбием с ония двамата и след което и Вито да може и тя да ни прешетне. Отколкото да отидем нагоре, да влезем в джунглата, потенциално Вито да ни скочи и да се самоубил нас. Брат, не Как си... знам. Брат, Наистина не знам как си каза, че е по-добър избор надолу. Браво, Йон. Еми, момент на слабост беше. Дай. Факта си. Иво да ти ба майката, наистина. Ти като саппорт не трябва да си още оканал. Ще бъде от казима, не съм аз. Биса. Бизо. Дай. Още. Не, покуда. Трябва не е хибита. Чакай, върни. Айде, загуби. Не, брат. Много не къде. Малко си под стрес заради този насоса. Добре, браво. Ай сега дърпай. Това не е winnable. Actually, winnable с ултимейта ми. Няма, аз нямам. Уарвика ще го изяде. Уарвика го изяде. Ами, понякога в живота трябва да се правят сакрафайсове. Нашия случай беше Уарвика. Какво да правиш? Да, се отивам на ботле. Майко, не! Ако бях там и ако имах ултимейт. Да. Всякакво utility waste за мен. Бах ти мършата смота. I'm not helping, bro. I'm not fucking helping. Не бе, няма кога ти кажа топ. Бах ти мършата. Дракон. Двама сте. Двама сте срещу 5. И мене ма няма. Йон. Майко, чакай, winnable. Много е winnable. Идвам. Хубав ult ударих, ама... Чакай, тук е телепортера. Тук има, чакай телепортера. Добре. Добре. Това е много добре. Давай! Да видим какво ще направи Стоянчо. Той е фри. Най-силните ми играчи са мъртви. Само Акалито. Акалито е на майната си. И тя загуби. Добре, Ларвика го изяде. Actually, ентвате ли? Ендваме. Дай, момче.
Давай, бързо. Добре. GG's. GG. Браво, бе, момче. Браво, бе. Ето да не се страхуваш, като ранка е на линия, Даже ще хора. само... Даже ще хора. Ти по принцип не го на... Не. Добре, искам да ми кажеш, че у нея игра, дето съм бил с отрицателно KD, съм изкарал S+, а пък се изкарах A+. Ти баш ли са? Меми. Ой, аз съм бил на демото, между другото. Братле, имам повече демъч от нас. Това не е реално.